Или ще бъдеш прекалено скромен за автомобила? Аз не съм много скромен, така че ще кажа някакви думи. Това, което виждате, всъщност беше възможно най-стоковия 323 седан. Възможно даже беше хубаво да се подготвим с малко снимки, за да видите. Всичко в перформанс отношение M3, SMG скоростна кутия, заден мост, всичко, спирачки, двигатели, системи. И разбира се, купето е цяло авторски труд, то няма претенции да бъде M3, има претенции да бъде индивидуал. Всичко е правено от мен и един мой приятел. Говоря за абсолютно всички, заден, преден капак, раздувки, талници и съответно, освен пакета, виждате отпред и отзад карбон. Всичко е както се казва, по моя вкус. Поздравления! Направи ми много приятно впечатление автомобила на Тишо, който познавате повечето от вас. Кажи ми малко повече за колата и по-специално с каква генерация? Здравейте! Сигурно много от вас се познават колата, но все пак детайлите по нея. Това беше първото нещо, което промених по нея. Генерацията е супер спринт, не е цялата. Почнах отзад напред рейс гарнета, след което и X5 с регулатори сложих и много механи около тогава. Имах желание цялата да я сменям, но по-запознати хора ме разубедиха, че на E46 специално колекторите са си за заводски разплетени и няма смисъл. Единствено катализатори може да се поиграе на малко, но за евридейка по-скоро и така ме устроя. Второто нещо, което промених по нея, беше откачването с KV вариант 3 coilover от около 3 години колата. 4, извинявам се. Това беше бих казал, сериозната модификация и много промени въобще поведението на колата. Не случайно, аз знаете, в София живея, но като си пътувам до Плевен, често минавам през Кран Карнар. Трасето за офроуд, наречено автомагистрала Хемус, го избягвам всячески и там е точно мястото, където усещам най-много с това окачване колата, като залепена. И на себе с миналия месец, но това е една друга тема. Другото, което сложих миналата година е Cold Air Intake на KN. Докарва един много приятен, подобен на селския звук, особено в по-високите. Да. Другите неща, като Angel Eyes и до там по-скоро, не са идиотните предни мигачи, малко така крив, да го кажем, но колата 7 години вече и 102 000 км на въртяни продължава да си ме радва и мисля да си я карам още доста време, живот и здраве. Благодаря за подробното описание на автомобила. Аз ще ви помоля пък да обърнете внимание на една стокова М3, защото двете коли тук са модифицирани, макар и малко или много. Тишо, не дай за това. Извинявай. Дигни само да се покаже разликата между стокови и другия вариант. Един автомобил, който няма нужда от представяне, е просто прекрасен. Тук може да видите разликата с сериен тейка, който показва Тишо, че филтъра си е стоковия. Не говоря, филтърната кутия, че е стокова. Малко често буде. Много двигател. Извиняй се. Много чисто човек. Виж сега, ако го питаш този въпрос с C46 M3, представи си другите автомобили, какво ще? Него много чисто. Уникален. Това бе. Благодаря и на тримата собственици на прекрасните М3. Малко по-късно очаквайте още нещо интересно. Само че не мога. Няма нищо да е. 240.